Добре дошли в Дубай, градът на безкрайните възможности и лукса. Тук всяка инвестиция има стойност. Дубай е един от най-сигурните и печеливши пазари на недвижими имоти в света. Възвръщаемост до 10%. Без данъци върху дохода и имотите, гъвкав план за плащане, 70% по време на строителството и 30% след завършване, разсрочени за 30 месеца, само 1% месечно. Всеки апартамент впечатлява с модерен дизайн, елегантна архитектура и над 40 удобства – басейни, фитнес зали, бизнес зони и спа центрове. Дубай не е просто място, това е стил на живот. И този стил може да бъде ваш. Свържете се с Karin Construction, за да откриете своя дом в Дубай или да направите инвестицията, която работи за вас. Karin Construction – вашият партньор за имоти в Дубай.